Здравейте! Искам да ви направя едно оперативно предложение, което вярвам, че за хората, които са ангажирани в секционните избирателни комисии, би било от полза с оглед ускоряване на процедурата по регистриране първоначално данните, а в последствие и с подпис окончателният вод на гласоподавателите в изборния ден. Първото ми предложение е свързано с използването на малки личета, които могат да бъдат използвани като показалци за маркиране на буквите от азбуката. Така че с тяхното слагане от лявата страна на листинга, който съдържа имената на гласоподавателите, ще може лесно да се намират буквите на личните имена на гласоподавателите. За конкретния пример ще маркирам буква А и буква И по този начин. Съответно, в листинга, който съдържа имената, те трябва да бъдат разположени в началото на имената, както те са изписани. Да речем, че буква И като присъствие се намира тук. Дори ако се наложи неколкократно тези показалци да бъдат сменени през деня, ще бъде определено удобство, когато листовете се движат напред-назад, имената да бъдат лесно намирани. Това е едното предложение. Второто е свързано с самото маркиране на редовете, където вече трябва да бъдат записани данни за единните граждански номера и личните карти на гласоподавателите. След като с линейка ние сме си подчертали реда, в който сме намерили името на гласоподавателя, видяли сме, че той има право да гласува. Маркираме неговия единен граждански номер, записваме номера на неговата лична карта, слагаме отметка на място, където той трябва да се подпише и с цветен показалец маркираме под или над неговото име позицията, където той трябва да сложи подпис. И може да му се казва да се подпише под показалец. След като обработваме данни на този гласоподавател, сме му дали бюлетини и той може да отиде да гласува в кабината. Намираме позицията на следващия такъв. Аналогично попълваме неговите данни за ЕГН и лична карта. Слагаме било то от същия цвят или от различен показалец в основата на реда, където той трябва да се подпише. И може да пристъпим към следващия такъв. Убеден съм, че по този начин минимум 3 човека, които са на опашката, могат да бъдат обработени, а дори и 4, преди вече да се е върнал първият гласоподавател, който вече има готовност да му се подпечатат втори път бюлетините и съответно, след като ги пусне в урната, може да се пристъпи вече към подпис, където са именно данните за неговото име. По този начин оперативното изпълнение на необходимите действия за регистриране на вота на гласоподавателя ще бъде доста ускорено. Надявам се това предложение да ви е от полза.